Здравейте, момичета! Днес искам да ви покажа една картичка, която е малко по-интересна, тъй като има джобчета. Ето това отпред и ето това са джобчета, в които може да вкарваме, примерно, тагове с някакви съобщения. Ако го направите и по-голям предния джоб, съвсем спокойно може да се сложат и парички. Ето малко по-близо. Виждате, има съвсем спокойно място да слагате разни нещица. Това е, което ще правим днес. Надявам се да ви хареса и да го изпробвате и вие. Време е да започнем да режем с тример или както предпочитате, ако искате с ножица. За целта ще ни трябва един лист А4. Аз използвам 160 грамов бял картон. И тъй като от тук до тук ще бъде 9 см, на нас ни трябва по 3. Т.е. ако искате да бъде по-малко или за някакъв друг размер, ето тази страна си я умножавате по 3. При мен ще се получи 27. След това си изрязвам. Първото изрязване ще бъде 27 см. Това го изхвърлям, няма да ми трябва. След като вече тук имаме 27 см, следващото рязане ще бъде да определим колко да бъде дължината или височината, както искате така. Ето тази част. Тъй като моята основа е 15 см, аз ще го направя 14,5. Обръщаме ето така. Нагласяме 14,5 и изрязваме. Това също няма да ми трябва. Получавате ето такъв правоъгълник, който ще е 14,5 на 27 см. Сега следва следващата стъпка. Ако нямате такова ножче за прегъване към вашия тример, може да използвате уред за прегъване, тъй като мисля, че ще е много по-лесно. Казахме, че всяка страна ще бъде по 9 см. Така че си избираме 9 см и си правим линията за прегъване. Обръщаме обратно или пък ако искате просто тук си продължете до 18 см и отново на 9 см отбелязваме и получаваме ето това. Т.е. 3 еднакви панела, които е време да прегънем. Когато направите първата прегъвка, другата трябва да бъде обратно. Т.е. да получите нещо като хармоника. Сега ще ви покажа как трябва да излезе отстрани. Надявам се така да се вижда. Надолу, нагоре. И когато съберете трите, това всъщност ще бъде картичката ни отгоре с джобчета. А сега вече ще направим и самите джобчета. Вече сме готови да почнем да правим нашите джобчета за целта, което вече си изрязахме. Ще режем отново. Слагаме си го в тримера, да може да се види. Ето тук гледаме. И отбелязваме 4,5. Отбелязвате тук 4,5 и режем до втората прегъвка. На 4,5 режем до втората прегъвка. Надявам се да видите. След това отбелязваме отново 4,5. Така. И този път режем до първата прегъвка. Така че получаваме ето това. 4,5, 4,5 до втората прегъвка, до първата прегъвка.
Сега с помощта на ножичката или отново с помощта на тримера, както ви е по-удобно, си изрязваме ето така и изрязваме и ето тази част. Ето така. Получаваме нещо, което прилича на стълбичка и всъщност това ще бъдат нашите джобчета. Това е най-трудното. Ето ги, вече са готови. След като вече сме готови с изрязването на нашата така наречена стълбичка, иначе джобчетата, имате два варианта. Първият вариант е да прегънете ето така. Виждате ето така, а другия вариант е просто да обърнете. Тогава вече това съвпада. Картичка, която преди малко показах, е по този начин. Но пак казвам, може да си обърнете и ето така това да ви е страничното. Сега, тъй като ще направим това, което аз показах, ако искате този ъгъл да ви е заоблен, използвате си пънч или каквото си пожелаете. Ако искате кропадела, може да си използвате. Аз не губя време, вече съм си изрязала елементите, които ще сложим отгоре. Сега ще ви дам размерите. Значи трябват ни две едни и същи парчета, като на тях размерите са им 6 на 8,8. Като казвам 8,8, защото по принцип това е 9 и аз искам да ми се види само 1 мм от бялото. Сега ще ви покажа какво имам предвид. А именно ето така. Виждате, че остава една малка ивичка. Ако искате да е точно, си го изрежете точно 9 см да бъде. Това, което долу е малко по-голямо, като отстрани отново е 8,8. Лъжа, не е по-голямо, по-малко е. А другото е 5,5. 5,5 или 5,7. Но и 6 см да го направите не е проблем. Започваме да си ги нареждаме елементите. Аз ще започна от горното. Време е да си сложим втория панел. Ако искате, може да използвате двойно залепяща или каквото лепило там използвате. Ето го и вторият ни панел. От тук забравих да кажа, ако искате един ъгъл да си го направите изрязан, както е на първата картичка, тогава просто преди да залепите тази част, изрязвате ъгъла и изрязвате и горния ъгъл и ще стане. Просто забравих, но вие ако искате, може да си го направите. И залепиме си долния панел. Средата ще сложа още малко. Тук отново ще имам граница 1 мм и това получаваме до сега. Сега ще ви разгъна. Ето така. Следващото, което вече ще направим, трябва да направим нашите джобчета, като за целта залепваме само отстрани. Ето тук и ето тук. В момента няма да
или айде ще го направя набързо. Тоест залепваме само в края. Ето така. Това го правим, за да може тук да пъхнем, лесно нашия так. Или каквото искаме да пъхнем, ако искате, може така да е центриран. Тоест, така получаваме ето първия джоб, ето този горе. Отдолу по същия начин залепяме ето тук по края. Така. И от другата страна. Тук и тук нанасяте само лентата. Натискате и ето, както казах, ако желаете, тук също може да вкарате нещо и в този джоб. Ако искате, може и два тага да направите, както си пожелаете. Остана ни вече последното елементче. Ето го него, само че него ще го сложим на 3D квадратчета, за да бъде по-обемно. Само да видя. Ще бъде ето така. Така че тук слагаме едното. И ето тук ще сложим второто. Ето така. Виждате, за да може да е така нашата пеперуда. Отлепяме. Какво навътре. И ето това се получава. Сега това всичкото, което направихме, взимаме основа за картичка или ние си правим А6 и по същия начин, ако искаме граница, оставяме място, ако не искаме граница, не оставяме. Даже ако искате, пък може и да не слагате такъв лист изобщо хартия, но аз искам. Така просто съвсем леко. И пак имате избор, ако искате да го залепите това отгоре, а ако не, също може, както направихме с пеперудата. Сега ще ви покажа. Да повдигнем цялата предна страна, ето по този начин. Именно с 3D квадратчета. Ще сложа едно в центъра. 5 мисля, че са ни напълно достатъчни. Има различни размери 3D квадратчета. Имам предвид като височина. И това е нашата картичка, която вече е готова. Това беше миналата. Пак казвам, ако искате, тук може да заоблите някой ъгъл или горе да заоблите, или просто да отрежете по такъв начин. Картичката се получава много интересна, красива и ще се радвам, ако ви е харесал този модел и вие също пробвате. Пожелавам ви приятно творене и прекрасен ден!